Здравейте! Вие гледате специализираното предаване за хора с увреден слух «Светът на жестовете». Днес ще си поговорим за предстоящите парламентарни избори и кога ще се проведат те. А за да не ставаме прекалено сериозни, сме ви подготвили и среща с екип ентусиасти, които решават да създадат видеа с детски песнички, преведени на жестов език. По този начин осигуряват достъп и на най-малките с проблем в слуха до светът на музиката. Гледайте ни! Започваме! Както ви споменахме в предходното ни предаване, през настоящата година ще се проведат както парламентарни, така и президентски избори. Преди дни президентът Румен Радев издаде указ за насрочване на парламентарните избори на 4 април. Президентът очаква от Народното събрание да приеме промени в изборния кодекс, като възможност за българите в чужбина да гласуват по пощата, да има видеонаблюдение в секциите и да се премахне ръчното броене на бюлетините. Централната избирателна комисия ще започне организацията на изборите. За разлика от предишните години, сега се изискват допълнителни решения, свързани с епидемичната ситуация. Ще бъдат взети всички мерки, гарантиращи сигурността на гражданите. Българската национална телевизия традиционно ще осигури жестов превод в нощта на изборите. А ние ще следим предизборния процес и ще ви информираме своевременно за всякакви промени. Пет маймунки подскачат на легло. Гергана и Ненчо са артисти. Заедно се развиват в сферата на аудиовизуалните изкуства. От години работят върху съдържанието на YouTube канала ICBCBG. Провокирани от появата на дъщеря си, двамата решават да създадат детски песнички, които тя да научава на български язик, а не на английски, както вече често се случва. Каналът им е абсолютно безплатен и достъпен. Оказва се обаче, че не за всички. До скоро. В течение на времето се оказа, че каналът ни се превърна от малко нещо в една такава доста голяма и сериозна платформа, която достигна до много деца. Започнаха да се свързват с нас представители на различни институции, на детски градини, хора, които се занимават дори с деца с по-специални потребности. Което пък на нас ни даде възможност да погледнем и от една друга страна как бихме могли да използваме цялата тази база, която сме натрупали. Познанството на Ненчо с тежко чуващата Катрин го кара да създаде съдържание и за нечуващите мълчугани. Така започва работата им в екип. Не след дълго и резултатът е налице. Десетки детски песнички с жестов превод. Идеята е на Гергана Димитрова и Ненчо от канала ИЦИБИЦИ в YouTube. Те ми споделиха, че обмислят да направят жестов превод. Много се заинтригувах, защото през годините съм участвала в много фестивали към Съюза на глухите в България. Художественият превод за мен е много познат. Аз съм се занимавала с това и за това много ме грабна. Още повече ме грабна идеята, че това се прави за малки дечица, които те първа ще научават глаголи, цифри, думи. Януари. Февруари. Март. Тези деца нямат достъп до песнички с превод. Той е много важен, защото по този начин ни се дава право да бъдем равнопоставени в обществото. Катрин израства в семейство на глухи родители. Завършва висшето си образование в Свищов.
голяма част от времето си Катрин посвещава на света на модата. Цялото й обучение преминава в масова среда. Това се случва благодарение на слуховите апарати. Те й позволяват да чуват част от света около себе си. Аз съм тежко чуваща. Имам голяма загуба на слух. През годините винаги съм носила слухови апарати. Те винаги са били помощно средство, за да мога да чувам. Без тях нищо не чувам. Абсолютно нищо. Три маймунки подскачат на легло. Едната падна и удари своето чело. Мама... Дъщеря ни вече знае думи, букви, месеци, само защото присъства на работния процес, който се случва. И вярвам, че това е една добра крачка напред, която в някакъв момент да създаде един стандарт. Вдигна телефона и на лекар позвани. Далекото да не скача то. Моето дете е чуващо. Когато видя за първи път тези клипчета в YouTube, каза: А, мама е тук. И това ме усмихна, разбира се. Много удовлетворена се чувствам, когато детето ми гледа клиповете с интерес. Април. Май. Юни. За да има комуникация между моите родители, които са глухи, и детето ми, което е чуващо, той знае малко жестове, които да му помогнат в ежедневната комуникация, битов жестов език. Първоначално жестовият превод, конкретно художествения, не е лесен. Всички знаем. Особено когато става дума за деца. За да могат децата да възприемат освен жестовия език, освен жестовете, трябва и мимика. Малко емоция. За да се възприемат правилно песничките. Подготовката изисква много време за мен. Аз отделям време първо за жестовия език, да го изчистя, и след това за тази лицева експресия. Много често репетирам пред огледалото, но се получава ефектът точно който искам. След това вече правим записа. Искам да благодаря на Националната асоциация на преводачите на жестов език. Тези хора изключително веднага просто прегърнаха идеята, оказаха ни страхотна подкрепа, имаха си собствени събирания, за да могат, за да можем да установим точно правилните жестове, с които най-добре да може да се пресъздаде музиката и песните, които сме създали. Национален фонд Култура също застава зад проекта с програмата за социално ангажирани изкуства. Август. Септември. Жестовият език не е само за глухите хора. Жестовият език е и за чуващите хора. За чуващите родители на глухи деца. И обратното, за глухи родители на чуващи деца. Заради комуникацията и връзката помежду им. А относно жестовия език, след узаконяването му, това ще бъде най-големият успех за чуващите и глухите хора. Талантливият екип продължава да работи върху иновативното съдържание, така че десетки мълчугани да имат възможност да се радват на български песни. Каналът им в YouTube има над 130 000 последователи. Само за около месец екипът изработва над 20 видеа с жестов превод в помощ на най-малките. Следващият етап е да започнем да записваме и образователните видеа, които имаме, да научим заедно цифрите, буквите и така. Жълто.
зелено. Оранжево. Червено. Розово. Това беше всичко от нас за тази седмица. С пожелания за приятни почивни дни се разделяме до следващия петък, точно в 16:30 часа. Останете с програмата на БНТ.